В емисията ще видите: овладян е пожарът, пламнал във вилна зона Острица в Бургас. Общински съветници и граждани настояват за изграждане на парк в Сарафово. По народния календар започнаха юлските горешници. Добър ден, на 15 юли. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Овладян е пожарът, пламнал във вилна зона Острица, разположена между бургаския квартал Банево и село Миролюбово. Над 30 къщи изгоряха до основи. Няма данни за пострадали. 10 екипа от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Бургас участваха в гасенето на пламъците през деня. Включиха се и доброволци. Електричеството в района е спряно. Установени са и 6 изгорели автомобила. От полицията евакуираха 52 души от застрашените имоти. Била е задействана системата за ранно предупреждение и оповестяване БГ Алърт. На място са 3 екипа на пожарната, но няма огнища вече. Всичко е спокойно, предстои да се огледа и да се възстанови електрозахранването, което е било спряно. Има информация, че пожарът е възникнал в двор на вила. Това съобщи старши комисар Николай Николаев, директор на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Бургас. Областният управител на Бургас Владимир Крумов допълни, че е започнала процедура по урегулиране на имотите, за да се изгради подходяща инфраструктура. Той заяви, че се работи върху предложението на местните граждани за изграждане на пожарни хидранти. Владимир Крумов отправи апел към бургазлии да не палят огън на открито. Общинските съветници от ГЕРБ Бургас обявиха категорична подкрепа за петицията на жителите на квартал Сарафово, с която хората настояват да се спре продажбата на имота собственост на Министерството на отбраната, намиращ се на улица Буревестник. Става дума за терен, разположен в най-бързо развиващата се зона на града Сарафово-Юг. От ГЕРБ заявяват, че квартал Сарафово се задъхва от презастрояване и предупреждават, че още един комплекс от бетон и стомана ще доведе до още по-големи затруднения за младите семейства, децата и възрастните хора, живеещи в района. Този терен може и трябва да бъде използван за изграждането на детски площадки, паркинги, зони за отдих и зелени площи. Неща, които липсват и създават сериозни неудобства за хората, подчертаха от групата на ГЕРБ в Общинския съвет. Съветниците призоваха Министерството на регионалното развитие и благоустройството да прекрати процедурата по продажба на този имот. Според тях теренът трябва да бъде предаден на община Бургас и включен в цялостната визия за развитие на квартал Сарафово. Незапомнени от години цени в Хърватия, след като страната влезе в еврозоната. Това сподели президентът Зоран Миланович с президента Румен Радев след посещение на българският президент по покана на хърватския му колега. Хърватският президент Зоран Миланович съобщи на своят български колега Румен Радев, че много от нещата в страната са си качили цената след влизането на страната в еврозоната, а някои от тях не могат да се обяснят със стандарта в страната, например цените на имотите. Що се отнася до валутата, тя сама по себе си не може да бъде гаранция за пълноценната ни интеграция в сърцето на Европа, отговори пък Румен Радев. Акцентът на двудневното посещение е задълбочаването на двустранното сътрудничество и подкрепата за европейската перспектива на Балканите между двете страни. Въпреки че премиерът на България твърди, че държавата е стабилна и с възходящ хоризонт, трябва да се погледнат обективните факти, които сочат точно обратното. Това твърди икономистът Румен Гечев. Във връзка с патосното уведомление на премиера Росен Желязков за повишение кредитен рейтинг на страната, икономиста Гечев съобщава, че няма никаква автоматична зависимост между кредитния рейтинг по обслужването на дълга и членството ни в еврозоната. Първо става дума за кредитен рейтинг, касаещ единствено способността на дадена страна да обслужва държавния дълг.
Оценките на международните кредитни агенции от най-високи 3 пъти А до трето ниско равнище 3 пъти С се отнасят само за държавни облигации, емитирани за финансиране на държавен дълг. Тези оценки нямат нищо общо с жизнения стандарт на хората, пазарната конкурентоспособност, икономическия потенциал или пък икономическия растеж на дадена страна. Второ, няма никакви статистически или други фактически доказателства, че членството в еврозоната автоматично води до подобряване на рейтинга. Ако това беше така, кредитните агенции щяха да публикуват обща оценка за еврозоната, но те правят оценки само за отделните страни. И това е повече от логично, съобщава икономиста, тъй като структурата и делът на дълга в брутния вътрешен продукт на отделните страни е различен. Различно е и състоянието на техните икономики. Швеция и Дания, например, не са членове на еврозоната, но имат максимален кредитен рейтинг от 3 пъти А. Същия рейтинг имат Германия и Нидерландия, които са членки на еврозоната. Чехия има рейтинг 2 пъти А, по-висок от рейтинга на членовете на еврозоната Словакия, Испания и Португалия. Трето, няма еднозначна зависимост между кредитния рейтинг и трите показателя – инфлация, бюджетен дефицит или пък дял на държавен дълг в брутния вътрешен продукт. Япония има колосален държавен дълг от над 250% спрямо брутния вътрешен продукт, но кредитният ѝ рейтинг е А. За САЩ, където делът на държавния дълг е брутен вътрешен продукт и надхвърля 135%, рейтингът е 2 пъти А+. Това, което е сигурно, е, че в момента се разработват механизми за тегляне на дългове от името на еврозоната за подпомагане на закъсалите с тежки дефицити и задлъжнения страни, като Франция, Белгия и Италия. В случай, че тези механизми бъдат въведени, тогава България ще стане първокласен платец на чужди дългове. Но това е друг сюжет, добавя икономиста. Президентът на САЩ Доналд Тръмп обяви ултиматум за постигане на мир в Украйна до 50 дни. Заплахата е за 100% мита за Русия и нова схема за доставка на оръжие за Киев. По думите му, вторичните мита могат да бъдат наложени без одобрение от Конгреса, а санкциите ще засегнат не само руския износ, но и държави, които купуват руски петрол. В рамките на срещата с генералния секретар на НАТО Рюте в Белия дом, Тръмп предостави нов оръжеен план, чрез който САЩ ще предоставят въоръжение на европейски съюзници, които от своя страна ще го предоставят на Украйна. Германия, Норвегия и поне още 4 страни вече са изразили интерес. Сред ключовите доставки са Патриот, ракети въздух-въздух, гаубични снаряди и късодействени ракети. Тръмп подчертава още, че този модел избягва директна американска намеса, запазвайки предизборното му обещание за ограничение и участие на САЩ в войната, като същевременно носи значителни финансови ползи. Всяка система Патриот струва около $1 милиард. Коментар на Доналд Тръмп към либерийския президент Джозеф Бокай по време на среща в Белия дом предизвика остри реакции в Либерия. Американският лидер изрази изненада, че африканският му колега говори английски на високо ниво. Коментатори уточняват, че официалният език в Либерия е английски, въпреки че се говорят и местни езици. Либерия е основана през 1822 година от освободени афроамерикански роби, подкрепени от американското колонизирано общество, и е обявена за независима държава през 1847 година. Това е общо известен факт, както в академичните, така и в дипломатичните среди. Изказването на Тръмп предизвика смесени, но предимно критични реакции в Либерия. Макар че служители от правителството на Бокай подчертават, че са приели думите му като комплимент, други, включително представители на опозицията и гражданското общество, не спестиха своите критики.
Сатиричната комедия "Молба за напускане" ще бъде показана на 21 юли на сцената на Летния театър в Бургас. Автор на пиесата е Алексей Клас, режисьор от Богдан Петканин. Ще видим на сцената и цяла плеяда звезди: Руслан Маинов, Петю Петков, Шайбата, Филип Буков, Антуан Петров, Силвестър Силвестров и Петър Данов. Представете си един подреден свят, в който царят честност, мир и единство. Ще искате веднага да подадете своята молба за напускане, не само от работа, но от всичко. Остроумните диалози, сатирата и препратките към съвременни социални и културни теми канят не само да се посмеете, но провокират да поемете в дебрите на осмисленето на щастието дълго след като завесата падне и аплодисментите утихнат. Постановката ще се играе на 21 юли от 20 часа и 30 минути на сцената на Летния театър в Бургас. Здравейте, приятели! Очаквайте това лято молба за напускане. За специалното участие на Силвестър Силвестров, Петю Петков, Шайбата, Филип Буков, Петър Данов, Антон Петров, Анди и Руслан Маинов! Русия! Очакваме ви! Днес по българския народен календар започнаха юлските горешници. Те продължават 3 дни – 15, 16 и 17 юли. Астрономическите горешници се отбелязват на 28, 29 и 30 юли. Разминаването идва заради преминаването към юлианския календар, който с времето се отдалечава от григорианския заради повечето високосни години в него. Горешниците имат езически произход и са свързани с култа към огъня. През тях не се работи, не се ходи пеша, не се пече хляб, за да се опази труда от огнени стихии и градушки. Горешниците се празнуват от хората, в чието професии се използва огън. Съществува вярване, че който се окъпе по време на горешниците в лековити води, не се разболява през годината. Третият ден, 17 юли, се почита в чест на Света Марина. Според метеоролозите, тази година горешниците няма да оправдаят името си. Утре започва да прониква сравнително хладен въздух. Максималните температури ще бъдат между 31 и 36 градуса. При вечери през нощта на много места ще се развива мощна купесто-дъждовна облачност. Ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури и градушки. В петък температурите ще се понижат. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая хубав ден.